знам, трябва да... Сравнително отработено е. Трябва да научим някой TikTok танц, според мен. Аз съм стар за тези неща. Не си стар. Ти си на 22, аз още съм стар. Чак пък. Така и така се колаборирахте. Колаборираме се. Освен това, прави ли ви впечатление как ние сме много в крак с модата и аз съм на синьо, той е на червено, т.е. ние разчупваме стереотипите за цветовете. Аз не се чувствам потиснат. Да. В същото време. Бендър джендър. Сещате ли се за тази концепция, където мъжете, които се чувстват толкова сигурни в мъжеството си, не се притесняват да правят женски неща. Мик Джагър е такъв, например, Хари Стайлс. За съжаление, не приличаш на нито един от тях, но пак си не е лош. От 0 до 10 си определено една осмица. Продължавай нататък. Така, защо сме се събрали ние тук с Георги? Първо, защото ни плащат да го правим, но на второ място също така, защото ни харесва да общуваме с зрителите, които ни гледат. И всеки ден ще задаваме по един въпрос, с който може да бъде провокиран от нещо, което се случва в момента в социалното пространство, по света, в истинския живот. Или нещо, което са направили някои популярни личности, ние решаваме да коментираме. Показахме ви снимката на Виктория Бекъм, която си беше качила собственият съпруг по дупе, така да се каже. И ние решихме да я заклеймим, така че го е направила с цел да си рекламира своята марка. Оттам решихме да ви попитаме какво сте правили, за да привлечете внимание. Според мен всеки някога е правил нещо само единствено с цел да привлече внимание. Аз веднага си признавам, едно време, когато съм искал да заблудя, че човека, когато харесвам, т.е. аз водя активен социален живот и не си мисля за него, съм си качвал стари снимки от дискотека, да излъжа, че все едно в момента съм на дискотека. Ама това... Много хора го правят. Не бях подготвен да го призная, обаче, както каза, плащат ми. Да, ама ти тук, защото това е един от отговорите, които получихме от Барбито Терзиева. Няма ли ти да си я? Тя не е ли от твоята? Барбито, да, тя от моята група. Барбито Терзиева си я харесах какво ни е споделила. Преди с една моя приятелка много обичахме да взимаме снимки от Google и да ги качваме като свой с различна локация. Един път сме в Турция, друг път в Гърция и да лъжим, че сме там на почивка. Дали вниманието на момчета, които тогава харесваме, сме го привлякли, не знаем, но голяма част от семействата ни определя. Но се хванаха. Ако трябва да кача някакви такива мои стари снимки, се чуда какво да кажа, че харесвам черно-бялата фотография повече, защото е по-естествена. Може не, би. Да, снимай повече. Да. Сменене. Това случва ми се и на мен, честно казвам. На мен ми се случва, за да се скатавам от някакви събития и казвам, аз съм Еди къде си, а в същото време съм на тотално различно място. Случва се. Ти не си слагала подплънки със сигурност, но аз съм убеден, че... А, подплънки не съм си слагала. Много жени си слагали подплънки, за да залъжат мъжа, че отдолу се случват неща, които той след време ще разбере, че не се случват, така че това е риск. Добре, друго. Какво има? Имам тук малък проблем да включа таблета, така че да може да го видите. Само искам да дам знак на колегите, че е на правилната мрежа и не знам каква е причината, че не мога да ви покажа. Обаче, един от най-скандалните примери, това с дупето от твоя клик, ти ли трябваше да го прочиташ? Аз исках да го прочита за дупето, добре. Това е много впечатляващо. Хроси Омо, да кажем, че се казва този профил. Най-голямата крайност, до която съм стигала, е да си направя бразилски лифтинг на седалището. Бразилски бътлифт, както го знае баба ми. С цел да привлека внимание на едни младежи. И в крайна сметка, значи не един. Проработило. Разбирате ли, хора, той е проработило. Смятай. Обаче аз се помолих отдолу в коментарите да доразкаже какво стана, като да проработи, покаже, какво точно има предвид, че е проработил. Да, между другото, аз не вярвам на този коментар, да ми извинява. Аз имам право на своето лично мнение. Чакай, тя отговорила, ти видя ли? Тя отговорила, ти си е питала какво стана, получи ли вниманието, тя ти е написала. Тръпката се губи, а и те бяха мамени синчета и не бяха готови за сериозна връзка. Двете, поне момчета, не са били готови за сериозна връзка. Не, преследи си какви неща правят жените. Ти си вредиш и на здравето заради някакви младежи. То пресвети, това не е заради един, а заради няколко. Аз не го разбирам. Ти, мамени синчета, скоро чух, че мъжете, съвременните мъже били като парк. Места или заети, или инвалидни. Това беше смешно, да. Но е удар. Добре, чакайте друго, какво имаме. Аз съм инвалид. Ей, да, така. Лиляна Съга ни разказва една история, която е от 9-10 клас, когато много е хлътнала по едно момче и нейна приятелка я дала страхотен съвет, който според мен много момичета им е минавало такова нещо през главата на тази възраст. Когато в училищният стол видят момчето предмет на техните чувства, да изсимулират едно така
при падане или нещо ти става лошо, нещо много драматично, където нали, ти да си принцесата, която нещо лошо и се случва, mm-hmm. и той е твоят рицар на бял кон. Обаче момичето, като паднало, така се сцепило главата. Че вярно не станало лошо. Тя била в болница, хора, имала краткотрайна загуба на памета, нещо такова. И после, когато се върнала в училище, дори не си спомняла кое е било точно момчето, поне това е историята, която ни е разказа. Не си спомняла кое точно е момчето. Да, ужас. Аз я попитах в коментарите, сега това сериозно ли е, или, защото е супер за нашата рубрика да имаме такава история, обаче. И казва истина и казва, вече съм добре. Така че, да знам, няма да ви лъжа, че аз съм си представя... Вече оглеждам къде падам. Само момичета ли правят неща, за да впечатляват? Да, ми прави впечатление. Тук мъжете не се ли и саможертват? Ама знаете ли, че сте... Няма много отговори от мъже, между другото. Наистина, по-скоро жените явно... Е, са готови да правят неща. Най-много да се сбиеме с най-големия бъбе там в класа, за да покажем колко ние сме. А то реално един мъж всичко, което прави, го прави за евалата на една жена. Да. Наистина. Не е така. Джоко Росич така казваш и мисля, че има някаква истина в това нещо. Аз мисля, че жените повече се стараят да привличат мъжкото внимание. И чак прекаляваме. Според мен те затова мъжете започнаха да стават. И после като ги привлечете, ние като привлечете внимание, то я е мито. Ама той ми напада. Защото реално не казвам и да отивам да си направя микроблейдинг, за да се чувствам аз добре. Ма ти се чувстваш добре, защото някакви хора ти казват, че браво, много си добре. Не е ли така? Микроблейдинг. Да си татуираш вежди да си направиш. Аз искам да чуя Криси Патрашкова. Като дете никога не си опитвал да впечатлиш момче с нещо. По външния си вид. Сумки интелект. И с интересен външен вид. Аз като бях втори клас, само ми интелект да е в момичетата. Втори клас, уми интелект не е, ама погледни, само е виж Криси, тя се отличава, тя е бяла лястовица, как няма да е видиш? Абсолютно, тя не се облича така заради... Не е само заради себе си, искаш да получаваш комплименти. Е, тя си е изградила вече... Е, иска, разбира се, коя жена не иска, но тя е Криси... Това е съвсем естествено и нормално. Значи ние говорим за мярата, която всеки трябва така да спазва. Дали трябва да припадаме и да си цепиме главите, за да привлечем нечие внимание, или да потърсим пак някакъв друг начин. Това е чудесно. Всяка жена трябва да привлича внимание и иска да я хареса. Ама аз ако мога избирателно да си изтрия нещо с удар в главата, веднага я забивам в пода, разбираш? Само трябва да знам къде стоят. Жора е сигурно всеки би си я забил. Ако са тук още спомени, справя на лоботомия веднага. Като говорим за странни туалети, сега точно разглеждах в Инстаграм и попадна Ed Sheeran, който аз много харесвам неговата музика, обаче музика, тоест модните му превъплъщения са особено интересни. Тук ми прилича, напомня ми на младия, той не е младия, той е Елтон Джон и сега се изглежда така, не е ли така? Да, обзето да. Вижте, Дрю Баримор. Аз това ме затрудняваше миналата година в рубриката ми да коментирам какво казват звездите. Ето ви е Дрю Баримор. И сега какво е това сега? Защо какво е това? Това е просто гюлета ли са това? Какво са? Не, качива го. Защо? Защото Юдо, колко милиона човека са го харесали това, без да има... Най-вероятно иска да каже, имам топки. Мога всичко да направя. Ето, не, ми ти трябваше тази Не мога да разбера. Еми, когато си направиш име, вече името работи за теб. Е, това е. Нищо не правиш и събираш лайкове. Иначе имаме, като говорим за лайкове, имахме един такъв отговор. Добро утро, лайквам всеки наред, за да имам повече лайкове. След това и те започват да ме лайкват. Това само да ви споделя. Не, хора, не се смейте. Това е истински инфлуенсърски подход. В началото, когато трябва да, когато още не те познават на много хора, влизаш в нечий профил, който е близък до твоя и започваш от всички хора, които са го харесали, да ги следваш и после някаква част от тези хора те следват те обратно и ти после ги махаш от. Ние имахме една колежка, която пляскаше и особено силно викаше «Браво! Браво! Браво!» Един път я погледах сега, тя вика «Пляскай, за да ти пляскат! Пляскай, за да ти пляскат!» Така че... Да. Ми така е, има... Децинка, всичко се връща. Да, и в случая се чува «Браво!» Нали, че е тя... Аз се сещам за една моя приятелка, която пред мен харесва снимка на една Вико в Тане Мода Етра и харесва снимка. Аз съм, защо я харесваш? Ами тя харесва моите, не е удобно си аз да не ги харесвам. Еми, възпитание. А това, когато някой те последва, който ни познавате се, ти сега от... Не, изобщо не искаш да ти излиза в нюзфида, обаче и ти да го последваш. Но брат, аз не го правя това. Много лицемерен този Инстаграм, тези социални мрежи. Това новина ли е за теб? И ти си в Инстаграм, Румина. И ти се снимаш. Не ме бъркайте. Не, тук сме 90% инфлуенсъри. Искаш да кажеш, аз трябва да кажа това изречение. Не те бъркаме, ама чакаме такава снимка. И така, не? От Дарко ли чакаме такава снимка? От Румина.
А, не, защото дупето беше на Бека. От Умина на Дарко. Да, да. Чакаме такава. Аз не чакам, ако не може от Дарко да чакаме такава, предполагам, че вие ще се съгласите и ще сте много доволни. Как ще проверя лично ПХ-то в басейна, дали е подходящо. А хора, време ли е да свалим нивото? Съвсем малко. Обещавам съвсем малко. Как свалиш нивото за теб, Криси? Чуйте ме, спрете ме преди да ме нападнете. Не, Криси, не. Сега, нали, в началото на предаването говорихме си за двойници. Гала предизвика нашите зрители да ни изпратят, ако случайно им попадне двойник на някой от нас. И сега тук един любезен господин е изпратил, даже си е направил труда да направи мим или меме и ме сложи от това, нали, на долния трет съм аз, на горния от някакво симпатично момиче. Някакво това е Мия Халифа, популярна порно актриса, чел съм в Уикипедия. Арабски происход, не обичат много там, по-добре да не се връщат. Но мен много често ми спря, че си приличам с Мия Халифа. Аз не виждам чак толкова приликата. Те пък и много са добре, да? Заради очилата. Има някаква прилика, да, и аз виждам. Има. А ако още по-надолу беше кадър, ще се види, че приликата е направо очевидна. Да. Е, добре, чакаме и други снимки, така че. Чакаме и други, да. Не се ограничаваме само до днес, ако ви попадне някой, който да прилича, например, на Юлиан Константинов. Пускайте снимки, да. Един Джордж Клуни. Не, чакай, моля ти се, искам да съм добри отношения с Криси, така че никакъв Джордж Клуни не може да има. Джордж Клуни е... Не повторим. Не повторим, Джордж и Юлия. Ти Юли, двете, двете. Ти едно време клонеше към Джони Деп. И сега от едно известно време Клуни много го харесвам. Никой не, няма какво се. Ние с Криси се разбираме много добре, така че може си го харесваме и двете. Аз и... Добре, Юли, ти на кого искаш да приличаш? Айде, кажи. Да. Кое беше това парче на Георги Христов? На себе си само, на себе си само да приличам. Самовлюбен артист. Да. Ами, бих искал да приличам на брат Пит, да речем, що не. Бих искал да приличам на... На кой друг? Ай, това стига. Това е добре. Това стига, нали? Да, стига. Добре, да. Добре, айде. Гледахте ли вчера Игри на волята? Да ви питам нещо друго, защото сега кой на кого ще прилича, не знам. Гледахме и става много интересно и заплетено. Много интересно става. Влезе един, да го наречем таен агент, Симеон, който много трудно, след много тежка, изключително тежка битка с още двама атлети. Наистина, това може би е една от най-тежките битки. Те влачеха повече от 100 кг, за да стигнат до финала. Но любопитното е, че той ще живее напълно самотен на острова на Учелника. Никой няма да знае, че той е в играта. И този път, когато някой отпадне от битка, ще има втори шанс и отпадне ли ще трябва да се срещне с Симеон. Но той е толкова здрав физически човек, че просто не виждам кой ще победи. Там няма какво да яде. Закараха го с една лодка. Не знам, има какво само ще прави гущери. Наистина, Криси. То вода няма, нищо вода няма. Как ще се справя? Невероятно тежко ще бъде, но да похвалим жените. Вчера в битката, която беше за... Имаше битка между капитаните. Двама мъже много силни. Победата я взе жена. Да, обаче не забравяй, че Симеон няма да има храна, но няма да има интриги, няма да има хора, с които да се кара, да го разсеева. Той ще може да се посвети изцяло на участието си, като един граф Монте Кристо да планира, деца вика, победата. Да, Жоре, но тази другото самота е много умно, че зависи от психиката. Пъзъла. Каза, че говори май 7 езика, ако не се лъжа. Да. Ставаше въпрос, че е ял всяки работи и няма да се притеснява от тези неща, които просто, когато трябва да се еде, намира нещо. Тук е на пясък и не знам как ще се справи. Няма той видя, едно влакно да въдица да си направи. Ето едно гущерче. Абе, гущерче не е лесно. С гущерче да се играе. Аз обещавам, че не става за тази игра, значи. С толкова изпитания. Интересно става. Ти тът си имаш 4 изпитания вкъщи. Да. Ще справиш с всичко според мен. Да, добре, стига за днес. Добре. Симбиоза да става все по-добра между вас двамата, така че утре очаквам чудеса направо. Сега обаче казвайте чао на... Ще танцувате ли? Не, така че чао на зрителите. Не, ето така. Добре, добре.